слушаш, наприклад, така приємаш? Че съм си свършил работата, и, но все пак това ми е работата, ако мога така се за да играя добре и да помага много хора. Се радвам и сега не е за постара. Как ти си било българско първенство вече няколко мачески 2 месеца? Има доста равностойни отбори, които така се опитват наистина да играят в футбол. Вижда се, че доста от тези отбори по стадионите, доста така хора приличат, тъй като наистина стават едни така добри мачове за стандартите на българския футбол. Се надявам повече такива отбори да има, защото така се привлича и публиката, и нивото на първенството се вдига, и всичко върви само нагоре. Още ми попитам, след като сте в България, смяташ ли, че българството се развива в положителна посока? Ами не мога още да дам някаква оценка. Пак казвам, колко повече отбори има, толкова по-добре. Че има тези отбори и първенството ще върви. Какво коментар на мача с Ботев? Ами всички сме ядосани, тъй като смятам, че наистина второто полувреме, особено сега го сравнихме, играхме доста добре, имахме 3-4 шанса да отбележим, за съжаление не си вкарахме нещо. Така положение, вкарахте го и за съжаление изгубихме мача. Не смятам, че заслужахме и го изгубихме. Но наистина боли не много, но това е, имаме друг мач, който ни предстои на дарес, това пак сряда, събота, доста мачове, трябва бързо да се забрави и сами за другия мач. Кога идва вещето от Деви за следки, искаш ли да кажеш нещо на феновете на ЦСКА? Какво да казвам, те правят достатъчно за отбора в последните месеци. Няма какво да ви казвам, просто това, което го правят, вижда, че след всеки матч не изпращат се с мен и подкрепят отбора. Независимо къде играме и колко път трябва да бият и да дойдат. Те правят достатъчно, просто като думите са излишни. ЦСКА в момента има една така подкрепа от техна страна, която може до сега никога не е. Отборите правят доста загуби и другите години сме ставали свидетели на доста критики от техна страна. В момента и те разбират, че ситуацията е доста тежка и ние се опитваме наистина да е всичко цели си. Надявам се в най-скоро време наистина да ги зарадваме така подобаващо с печелването на някои от клубовете. Ти си бил в Ботев,